60-годишна пешеходка беше ударена от микробус в квартал Здравец изток. Катастрофата е станала около 13 часа на улица Братислава след кръстовището с булевард Липник, съобщиха от полицията. Линейка на спешна помощ откара жената в болницата. Шофьорът на буса отказа да застане пред камерата на ТВН. Той разказа, че пешеходката решила да пресече платното в последния момент и затова я блъснал. На мястото няма пешеходна пътека. Жената се изправила, но не можела да ходи. Взетата проба за алкохол от водача е отрицателна. Пътна полиция изяснява причините за автопроизшествието.